Здравейте, аз съм Шарох Хекс, както виждате, днес си играем The Forest, така. Понеже нямам идея къде се намирам, преди малко станах. В момента часът е... О, 12:30. Вау, окей. Така... Гордо мина един час, откакто съм буден и... Се разсъних, какво ще правим днес в The Forest, ами... Така, първо искам да включа компаса. Къде ми е компаса? Ето така. О! Achievement Unlocked Boy Scout. Ама искам да си го извадя, а така. И искам... Там е Уеста. Окей, значи трябва да вървим натам. Той зай го помислих за ганибал. Така, са, има ли начин да го прибера това чудо? Не оръжито. Аха. Така си вадя запалката, окей. Ами, да се наям и искам да тръгна към севера. Хайде ме. Ох. Ти огради ще ми измъчат. Трябва да си направя такова, за да прескачам по-лесно. Първо да се заредя, да се нахраня и да тръгам натам. Искам да убия малко крокодили, по възможност да убия някоя сърничка и някакви такива животни. За канибалите, мерси, че ми казахте, че... може направо да слагам целите тела. Това го бях забравял. Съм голяма Блейка. Така. Мога си направя молотовки. Не, не мога. Фул съм. What the fuck? Помислих, че съм ги изхарчил малко. Така. Да извадим компаса и да тръгнем. Всъщност... Их, пропуснах те. Аре де! Шит. Така. Можеш ли да тръгна и на това? Можеш да тръгна и към... юга, но се отказах. Но там бях скоро. Да просто ще тръгнем на запад. Къв запад бе? Север. Ужас. Това като го видя... Уеста и ми става лошо. Ох, уморих се. Дали ще срещам канибали по пътя? Да им разбия главите. Армара ми е на много малко. Това не ми харесва. Да се радявам, че ще открия някаква пещера по пътя или нещо подобно. Ооо. Открих тая голямата. И тая не ми трябва. Тя е по-натам. Края. Някои хора вече няма търпение да свърша с... И този сезон, ама, нали знаете, че ако свърши аз може да не направя трети сезон, защото... Я да видим тук какво има... Абе, тук нямаше ли? Ако мислихте за змия... А, не. Това свършва. Някъде тук си спомням, че имаше май пещера. Ох, жаба! Не крякай, бе. Тихо. Тук що... Кикнах по най-дебилния начин и се надявам след това да се сетя да го изрежа. Просто... Толкова тъпо кихнах, че нямам думи. О, че ние стигнахме, бе. Само да внимаваме сега за крокодили. Че аз искам да ги убия, а не те мен да убият. Тук ще правя бъни хоп от тия. О, е. Але хоп. Але хоп. Ето тук сега малко трудно ще го скоча това. Ето било плитко. О, плитко друг път изведнъж потъвам. What the fuck? То водата е баси черната. Как човек може да предположи колко е дълбоко? Добре. Вече да на чужда територия трябва да внимавам много. Нали знаете, че тук е и пещерата към края на играта, така че мога да вляза за малко, ама не. То е много слизане надолу, а и нямам такова. Нямам онова, с което разкатиря клями как са. Чай, та се обърка вече. Къде ходя? Тялите. Абе защо? Не там. Не мога да се ориентирам на къде съм. В момента слънцето ли... Кой да фак пък сега ми последва английския канал в Twitch-а? Вау. Ако бях съправил това алерт.
момента не знам стъмва ли се или слънцето изгрява. Тук на май, май се стъмва. Чакай малко бе. Това не е възможно да се стъмва. Аз преди да изключа играта предния път, спах. Трябваше да е светло. Uh-oh. Ще разберем когато започнем да умирам от студ. Така. Време да си извадя запалката. Даже и запалката не е достатъчна. Штрък. Палим. О, това толкова много огрява, че няма що. Как стара нощ бе? Ужас. Ох, добре, че небето е чисто, ама то... И на чисто небе вали в тази игра. О, какво си ти? Седи, не мърда, изгоря. О, главичке. Така, скари се тука. Тук обаче герот ми според мен ще започва да измръзна. Така. Вече сме в другия байом. Искам да срещна крокодил и сърничка. И ще бъда спокоен. О, прасе! Гори фада, прасе! Гори фада, прасе! Гори! Гори фада, давай! Давай, гори! Ще шивам! Задника ще шивам! Айде! О, имаме свинско! О, да! Я искам да ти вземам главата като трофей. Ей, гущерче! Ма ти имаш много хубава главичка, бе, да те погара. Гал, гал. Не мога ми стигна до там на чичката, иначе ще да го погара. Така, скари се тук, скари се. Дайте да продължаваме да търсим. Варан. Още едно прасенце. Аз иначе съм ебаси убиеца. Убивам всичко наред. Прасета, зайчета, гущери. Тая ръка, ако ходех, ще да стигна до едно село. Ами дайте да ходим. Само трябва да имам, защото... Не се знае откъде ще издикне крокодила. Че ще има да тичам... О, зайче. Ай, те както не се виждат... Тук са минавали канибали. И то стабилно са минавали канибали. Нещо ходи. Ох, вечер тук си е страшно. Не. Ох, шива на топка. Угасна ми. То не може да се запали вече. Имам чувство, че имам твърде малко плат, което не ми харесва. Аха, ние стигнахме. А че имам талокт. Добре, тук имаме отново боя. Копие. Upgraded spear. Това пък нещо не го бях виждал до сега.
Това е ново оръжие. Айде. Тук нямаме нищо. Ами добре, мисля, че си заслужи пътя. О, канибали! Прибирам си пръчката. Би трябвало да не ме виждат. Няма нищо. Защо няма крокодили, ми е много чудно. Е, я да видим това нещо, какво е? Оу. А това хвърля ли се, какво? Мога и да ръчкам, но предполагам мога и да го хвърля. Да. Добре. Доста демиче. И предполагам, че ще ми помага доста в битките с вержитата. Така че, супер. Ей, тук е входа. О, костенурка. Умри, бе. Няма, вече се прибра. Фак. Тук е входа към последната пещера. Или по-скоро тази, дето играта свършва. Чайте да си направя една къщурка, да си знам къде е. Натам аз не знам да има други неща. Ей, не ме виждат. Уау! Уау! Е, сега си брал лайката. Уау, уау, уау. Те сме му видяха. Назад, отстъпление. Какво отстъпление, бе? Файт! Бай бай. Жено, ходи се облечи, не е културно да се ходи гол. Ще му оставите ли? Ама аз съм приятел, че аз съм червен. Ааа, крокодил! Гризна ме по задника! О, фак! Скарам я къла! Само нещо усетих как ме блъсна отзад, стабилно. Спокойно, напускам. Напускам. Не се тревожете. Няма да ме видите повече. Чакайте да не ме гризне пак нещо отзад. Не знам как не ми свали кръв, просто ме гризна. Интересно. А така, останете там, останете, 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 останете. Стойте си назад. Няма какво излишно да се разкарвате на тук. Няма да видите нищо интересно. Ей, спуснах едно село, fuck it. Помислих, че това са мадърбордове. Еме, било само илюзия. Така, ох, този огън. Не знам как лицето ми няма да изгори от такава близост. Добре, че ме оставиха. Просто не искам да се бия с проклети канибали. Не искам. Твърде дебилни са. Не! Ай, фак, исках молотовката да си взема автопък. Буза по-скоро, ама... Какво ли има горе, не знам. Ще остане в тайна. Да видим. Ето тук вече трябва да има мадърбордове. Ох. Героя ми е тежка свиня. Мине 2 метра и се умори. Какво изви? Какво е това? Вержи! Вержи на свобода!
О, не! Защо? Опа. Как се праща ти, бе? Ага. Охо. Направих толкова много бомбички, че... Ако сте на ручица. А, още една ако сте на ручица. Вежито стара някъде нагоре и ме е страх да се доближавам, защото знаете колко опасно същество е това. А и така вече като на свобода е още по-опасно, понеже няма къде да се скрия. I'm hungry, окей. Той и аз съм си гладен, ама си трая. Чули бе, герой, не се оплаква, аз съм гладен. Не само ти си гладен. Здрасти, главичке. Той е там. Надявам се да не ме види. Не ме виждаш. Не ме виждаш. Окей, супер. Май не ме видя. Направо тичам към къщата си, защото става лошо. Няма дезе да изгася и тази факла. Ще бъде по-тъмно, но... Не искам да привличам излишно внимание. Тук някъде трябва ми е къщата, тук някъде трябва да ми е... Ох, няма виждам обаче. Давай, герой, че още мъничко остана. Следващия път, още сега ви казвам какво ще правя. Ще отида да взема клан микакса. След което ще потърся и ки картата. И за накрая само ще остане оная маската, дето е за кислорода. И сме готови. Къде се дянах аз? Те са на юг. Тия фюжите пещери са някъде. Се изпълням. Ще ги намерим. Ето, че сме тук. Вау. От тази страна пък за първи път идвам. Еми, пичове! Докато ще приключвам с този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, мога да го хареса, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до официалното и боричи гигахте. Бай-бай!